Захари Чернев е следният добитник на синята награда. Значи, оно што следува, дами и господа, е специјалната награда на град Скопје. Бидејќи ова овогодишниот фестивал се одржува на 15 ноември, а град Скопје е покровител на овој фестивал, значи за прв пат добиваме една посебна награда град Скопје. Норвешката амбасада е добила и ја добива Захари Чернев. Од Бугарија. Захари Чернев. Захари Чернев. А би сега да поканам норвешката амбасада да дојде на градот. Захари Чернев. Благодаря, Македония! Честито празник, Скопје! Како се пева? Ја вас да љубам! Искам да кажа две думи само. Идем. Како се почува? Ало? Не може. Добре. Вече работи. Благодаря от сърце за горещите аплодисменти, с които ме посрещнахте. Желая ви много щастие. Благодаря ви. Първо искам да ви кажа нещо. Сакам да споделя тази награда с най-младия участник от македонските певачи или певачици. Сакам да я споделя с него, да му дам един стимул, един старт в живота. Извинете, господин Костадински, знаем ли кога най-младия певач или певачица? Да, дебютант. Дебютант от Филип. Филип! Филип! Аплодисменти за Филип! Филип Македонски! Филип Милика се радува най-вероятно. Позади. Добро. Ќе му пренесем, го нема Филип. И искам наистина сърдечно да благодаря на живота, душата на този фестивал, господин Костадиновски. Защото аз знам, също организирам някои неща и знам колко е трудно да ходи човек по спонсори, да търси. Знаете с какво се правят фестивалите, сопаре, знаете, нали? И за това е много трудно, за това трябва да го възнаградиме поне с аплодисменти. Аплодисменти за